Земеделците ще получат цялата сума по украинската помощ, залегнала в споразумението, подписано през февруари 2024 година между правителството и браншовите организации, въпреки че необходимите средства не са били заложени в националния бюджет, каза министър Георги Тахов след среща с бранша преди дни. Забавянето на украинската помощ обаче предизвика гнева на земеделците и те се заканиха с масови протести. Каква е ситуацията в сектор плодове и зеленчуци? Каква е годината за овощарите? Имат ли загуби? Какво влияние е оказало закъснението на изплащането на украинската помощ? Гледайте в агротемата на Ясмина Страхилова. Ако Българска аграрна камара вземе решение да организира протести, ние плодове, производителите на плодове и зеленчуци, поне асоциацията, която аз представлявам, ще присъстваме на протеста и ще участваме в протеста. Предполагам, че и другите колеги, но понеже виждам, че НОКа и Национална асоциация на зърнопроизводители, които са част от Българска аграрна камара, имат решение. Ако имат решение да се стъчкува, при всички случаи предполагам, не предполагам, сигурен съм, че всички членове на Българска аграрна камара ще подкрепят протеста и ще участват. Ситуацията с производителите на плодове и зеленчуци тази година е много трагична и голяма част от нашите членове разчитаха на украинската помощ да бъде изплатена до края на месец септември, защото имат много задължения към доставчици на препарати, имат задължения за неразплатени сметки и на практика забавянето на помощта ги поставя в много трудно положение. За предстоят резидбите, предстоят закупуването на нови препарати и ние сме много, много притеснени и много разочаровани от това, че правителството не удържа срока на изплащане на украинската помощ. Много разчитаме, че до края на септември ще бъде разплатена. Междувременно и от Националната браншова камара плодове и зеленчуци обявиха, че са в протестна готовност заради забавянето на украинската помощ. Никой не иска да протестира, тъй като имаме достатъчно работа и нашата основна работа е да произвеждаме, но за съжаление за пореден път бяхме така, как да го кажа, директно в ефир излъгани. И това ни кара да смятаме, че по някакъв начин някой се играе с нас, когато за втори, за трети път това нещо се случва и се губи доверието в държавната администрация. Виждаме от една страна, че има воля да помогнат. Тук не става просто само за помощ, тук става просто за жизнено важна помощ, тъй като знаете, че този транш по така наречената украинска помощ е изключително важен и той е транш, който всъщност е свързан с ликвидността, обезпечаване ликвидността на българските стопанства и най-вече и на уязвимите сектори, плодове, зеленчуци и животновъдство. И в един момент, когато всеки е разчел, въпреки гаранциите, че трябваше до 30 септември да получим този важен ресурс, в последния момент ни казаха, че се отлага на два транша за 15 октомври, за края на ноември месец и това доведе до много сериозно напрежение в целия бранш земеделски, в много сериозни такива желания и намерения за пореден протест. Така че ние от една страна като браншови организации, специално нашата браншова организация по плодове и зеленчуци, знаем и сме напълно наясно с тежкото състояние финансово на държавата. Винаги проявяваме толеранс и проявяваме разбиране, но тук има ангажименти, които са поети преди доста време и смятаме, че не само с обещания, скрепени с меморандум, което е изключително важно. Все пак лично премиер на държавата го е подписал. Колкото и някои политици твърдят, че няма юридическа стойност, аз смятам, че когато премиера на една държава постави своя подпис, това е повече от дума, повече от какъвто идея юридически, нали, акт. И когато и финансови министри
ти заявят, че средствата ги има и че са подсигурени и че ще бъдат в срока така, който е даден, казан, ще бъдат подсигурени. От тук на след не би трябвало да имаме въобще никакви съмнения. За съжаление, обаче, се получава точно обратното. Въпреки уверенията на финансовата министърка, че средствата ги имат, но явно има някакъв технически проблем, с който не могат да ги преведат на Министерство на земеделието. Ние сме земеделци и в крайна сметка не би трябвало да е наша работа да знаем как и по какъв начин се прехвърлят средствата. Ние в крайна сметка разчитаме това, което е написано, което става в меморандума и това, което ни е казано. Проблема е в финансовото министерство, че по някакъв начин не са трансферирани тези средства. И в сектор плодове и зеленчуци резките температурни промени, несигурността на пазара заради вноса и ниските изкупни цени причиниха сериозни загуби за стопаните. Загубите са в това, че задълженията тази година беше много тежка по отношение на всички култури, включително и на плодовете и зеленчуците. Сливата остана неприбрана по градините основно, защото нямаше кой да я купи. Така и с другите овощни видове. Това, което се внася в България, се внася на цени под себестойност и нашите производители не могат да си продадат продукцията. Ще ви дам един пример. Предлаганата цена за сливи е примерно 30-35 стотинки. Самото прибиране на ръка, брането е над 20 стотинки. Голяма част от производителите прецениха, че няма да правят други разходи, защото нямат гаранция, че някой ще я купи тази слива. Много продукция остана неприбрана. И череши, и сливи. И всъщност задълженията на производителите към доставчиците си стоят. Имахме оговорки за разсрочване до края на месец септември с оглед на това, че ще си получим парите за Украйна и ще можем да се разплатим. На практика те остават в невъзможност да си изплатят задълженията и остават в една ситуация да имат дългове и да не могат да започнат есенната кампания, зимните пръскания, резидбите. След приключване на годината по бране не приключва работа в овощните градини, в зеленчуците. Това е проблема, че закъснението на помощта и то основно непланирането закъснение е проблем. Ние, производителите на плодове и зеленчуци, в частност нашата организация, сме част от Българска аграрна камара, така че участвахме в протестните действия за подписването на тази украинска помощ за споразумението и при едно такова национално решение ще участваме тук. Не е въпроса в това дали ще стачкуваме или няма да стачкуваме. Тук е въпроса, че браншът е крайно пренебрегнат. Специално за тази година по директните плащания производителите на плодове и зеленчуци бяха просто най-късно платени, най-забавени плащанията. Не може юли-август месец да дадеш най-голямото плащане на плодове и зеленчуци при положение, че производителите в началото на годината изнемогват за средства. И забавянето на украинската помощ в момента ще доведе точно до това да се прави икономия на есенни торенета, да се прави икономия на резидби, което неминуемо води до лоши финансови резултати. Имайте предвид, че тази година сушата ни съсипа. Голяма част от плодовете, от овощните градини до година няма да имат реколта и добра реколта, защото нямайки възможност да напояват. Те неминуемо в бъдеще търпят загуби от продукцията. Агро ТВ продължава да следи темата в развитие.